Открийте Кушадаса, перла на брега на Егейското море. Плажове с фин пясък, кристални води и богата история, съчетани в едно невероятно изживяване. С нашите туристически пакети от Трипело ви очакват незабравими мигове на релакс, приключения и автентичен средиземноморски чар. Кушадаса е известен със своите великолепни плажове и природни красоти. Ladies Beach предлага златист пясък и спокойни води, идеални за почивка, където можете да се отпуснете под слънцето, докато децата играят безопасно. Кушадаса предлага едно от най-големите и популярни водни забавления в Турция – Аква Фантази. Този парк осигурява развлечения за всички възрасти с множество атракции, като вълнуващи водни парзалки, басейни с вълни и зони за релакс. От екстремни спускания за любителите на адреналина до спокойни кътчета, подходящи за семейства и малки деца. Посещението на Кушадаса не би било пълно без да се запознаете с неговото богато историческо наследство. Само на кратко разстояние се намира величественият древен град Ефес, един от най-добре запазените антични градове в света и част от световното наследство на ЮНЕСКО. Ефес, основан през 10 век преди новата ера, е бил важен търговски и религиозен център. Тук ще откриете впечатляващата библиотека на Целс, която някога е била третата по големина в света. Не пропускайте и голямата базилика, където се е намирал известният храм на Артемида, едно от 7-те чудеса на света. Разходете се из руините и усетете духа на миналото, преминавайки покрай величествени структури, като амфитеатъра, където някога са се провеждали големи спектакли пред хиляди зрители. В близост се намира Дома на Дева Мария, свещено място, за което се смята, че е последният дом на майката на Исус. Това духовно място привлича поклонници и туристи от цял свят, предоставяйки спокойствие и моменти на размисъл. Близо до Кушадаса ще откриете две невероятни дестинации – Шириндже и Памуккале. Шириндже, разположено на 30 км, е живописно планинско село, известно със своите тесни улички и старинни къщи. Идеално място за разходка и дегустация на традиционни турски продукти. Памуккале, на около 185 км, впечатлява със своите уникални бели тераси, създадени от минерални извори. Известен като Памучния замък, този природен феномен съчетава естествената красота на термалните води с древните руини на града Хиераполис. Кушадаса не само ще зарадва очите ви, но и ще поглезне цето ви. Тук ще откриете богатството на турската кухня с автентични местни ястия и пресни морски дарове, приготвени по традиционни рецепти. Трипело предлага разнообразие от възможности за настаняване, които ще задоволят всяко ваше изискване. Можете да избирате сред 4-звездни хотели, като Ефезия Ресорт или Ефезия Холидей Бич Клъб, както и сред луксозни 5-звездни хотели, като Palm Wings Ефесус Бич Резорт, Курумар Ефесус Бич and Spa Resort и Сънис Ефес Роял Палас Резорт and Spa. Свържете се с нас, за да намерим заедно идеалното място за вашия престой, съобразено с вашите нужди и бюджет. Пътуването до Кушадаса е лесно и удобно. Ако предпочитате личен транспорт, разстоянието от София е около 900 км, което отнема приблизително 11 часа. По пътя ще имате възможност да се насладите на живописни планински пейзажи и да направите интересни спирки по маршрута. За ваш комфорт Трипело предлага удобен транспорт с професионалисти, които ще ви отведат безопасно до вашата дестинация.
Така ще имате повече време да се отпуснете и да се насладите на пътуването. Свържете се с нас Трипело днес и започнете своето приключение към незабравима почивка в Куша да са.